какви ще са последствията от пътя, по който е поела Европа, това е темата ни днес. Здравейте, вие сте с Investbook, аз съм Таня Кръстева. Динамичните процеси на Стария континент и тази седмица доведоха до вземането на противоречиви решения. В същото време, Организацията за икономическо сътрудничество и развитие намали прогнозата си за растежа на световната икономика през тази и следващата година и предупреди, че най-голямата заплаха за света идва от дълговата криза и рецесията в еврозоната. За най-новите решения в Европа сега ще разговаряме с Иво Сеизов, изпълнителен директор на Еврофинанс. Здравейте, господин Сеизов. Здравейте. Едно от последните решения, които се взе в Европа, това са новите правила за рейтинговите агенции. Те има за цел да се с тези нови правила да се избегнат сривовете на пазарите. Смятате ли, че ще се изпълни тази така доста амбициозна задача, според мен? Според мен идеята е достатъчно важна, за да и се отдели сериозното внимание на институциите и в Европа, и зад океана. Давайки си ясното съзнание за последиците, при които, които доведаха световната икономика до дълговата криза след синдромът Леман и поредицата фалити в банковия сектор на щатите, на едни доста добре рейтинговани компании. Така че особена важност за устойчивостта на пазарите и за вярата на инвеститорите в качеството на инструментите, които купуват, се определя към доверието към рейтинговите агенции. От своя страна, самите те обаче са достатъчно нерегулирани и достатъчно комерциално ориентирани, което създава един лек конфликт на интереси. В крайна сметка те чии интереси защитават? Собствените на регулаторите и на големите държави, региони и прочие субекти, които рейтинговат, или интересите на инвеститорите. И тук, от тук идва сложността на въпроса как да бъдат регулирани, тъй като те седат в една ничия територия и същевременно би трябвало да пазят инвеститорските интереси. Само да спомена, че според новите правила, рейтинговите агенции трябва да определят график кога ще публикуват оценки по суверения дълг на държавите от Европейския съюз. Те ще ги публикуват час преди отварянето и час след затварянето на пазарите, явно за да не им влияят и да не се предизвикват такива резки движения. Това е вече малко по-различен проблем. Това е проблема с манипулациите на пазара, дали изтеква информация, дали не и по какъв начин някой би се възползва от евентуална манипулация, узнавайки едно бъдещо решение на съответната рейтингова агенция. В крайна сметка в тези агенции работят множество хора, които вероятно имат и достъп до такава информация, което води несъмнено до някакви правила и норми, които да тази информация да бъде стриктно конфиденциална. Но основният проблем тук е не по-скоро кога ще се оповестят съответните решения за рейтинговите нива, а по-скоро съответното рейтингово ниво, до какво качество на съответната държава или емитент води. Тъй като големия проблем е не, според мен, не какво се, не кога се оповестява самия рейтинг, а гърба му, фундамента на този рейтинг, каква ценностна система трябва води. Трябва да бъдат по-обосновани в оценките. Трябва да бъдат и по-верни. Не може рейтингова една компания с AAA рейтинг да фалира месец след като е била рейтингована. Да. Сега предлагам в разговора ни да включим портфолио менеджер Илиян Стефанов. Здравейте, господин Стефанов. Здравейте. Какво е вашето мнение? Новите правила за рейтинговите агенции ще успеят ли така да избегнат сривовете на пазарите и ще успеят ли да възвърнат доверието в тях? Ами вижте, значи новите правила не вярвам да имат някакво съществено отражение на пазара, защото рейтинговите агенции и техните рейтинги върху различните финансови инструменти в общия случай са изоставащи на това, което се случва на пазара. Просто сега се въвежда така малко ред в целия хаос, който беше, защото те в някаква степен оценяват финансови инструменти, които са силно регулирани, с страшно много правила, закони
и сега се слага ред, в който ще има точно определени правила на обявяване, провеждане на самите рейтинги, което е много добро като решение в момента, защото до сега беше малко хаотична цялата тая индустрия. Другото важно решение през тази седмица беше преструктурирането на дълга на Гърция. Ще видим ли трайно успокоение на пазарите и кой ще спечели, кой ще загуби от тази сделка, според вас? Гърция, тя е в новините последните години. Новината от вчера е, че ще има обратно изкупуване на гръцкия дълг, който ще започне от началото на другата седмица и ще продължи до 13 декември. Ако това обратно изкупуване има така положителен ефект, смисъл се включат доста наброи държатели на гръцки дълг, това ще доведе до... ще имат доста сериозно отражение на пазарите, което в смисъл, че ще има доста сериозно успокоение. Защото това ще позволи на Гърция да намали доста съществена част от дълга си, като за сега се говори по предварителни данни за около 10-15 милиарда евро изкупуване, което би редуцирало дълга с 30 милиарда, като Гърция ще плати до 35% от номинала. В момента гръцките държавни книжа се търгуват на 28-29%. Ако това обратно изкупуване завърши добре, аз очаквам нова серия от такива изкупувания, като целта е да падне доста сериозно в следващите години коефициента дълг върху брутен вътрешен продукт, която е целта на европейските лидери и тройката кредитори. А продължаващите неволи в Испания притесняват ли инвеститорите? Притесняват ги, защото последните години сме свидетели как, например, коефициента дълг върху брутен вътрешен продукт от 2007 година, когато беше около 38% на Испания, в момента е около 83%, 86%, извинявам се, на фона на огромната безработица, която е вече около 25% официална, може би и над 30% е неофициалната, на фона и на огромния бюджетен дефицит, който е минус 8%, в някаква степен това беше основното притеснение на финансовите пазари и те го изиграха, както видяхме в последните месеци, но доходността на 10-годишните испански облигации не може да пробие трайно над 7%, която е критичната зона на държавен дълг. Последните месеци така се задържа стабилен и последните тук една-две седмици имаме така сериозно понижение на доходността на испанските, италианските, френски държавни ценни книжа, което е доста добре на фона на това, което беше. Да, аз ви благодаря за този коментар. За Испания и Италия ще продължим след малко да си говорим, но преди това ми се иска да обърна внимание на Гърция отново. Доколко това ново отписване на дълг на Гърция или намаляване на лихвите по кредитите, по дълга им, всъщност ще помогне на самата страна или така пак временно се отлагат проблемите? Отписването на кредити и падането на лихвеното бреме върху икономиката несъмнено е една от позитивните страни на проблема Гърция. Нормално е, те в момента се рефинансират на около 35%, като средните стойности за Европа са 4,5-6,5. Икономиката няма толкова голям оборот, за да може да подсигури бюджетни приходи, които да изплащат съответния дълг. От друга страна, прекалено дълго време вече се играе на котка и мишка Гърция, Европа, Гърция, Франция или Гърция, Германия. И вече тук тези геополитически и геоикономически решения, къде да бъде сферата на влияние на дадена европейска страна,
оказват много сериозно влияние върху общата икономическа конюнктура в Гърция. Несъмнено основният проблем на Гърция е задлъжнялостта. Несъмнено тези 190% дълг върху брутния вътрешен продукт трябва да станат в рамките на 120, за да може и Международния валутен фонд да се включи в спасителните мерки. Като компромисен вариант в момента гласуваме бюджета в рамките на 100-24% до 2020 година редукция на дълг GDP. Това са добрите намерения. От тук нататък обаче нека да не забравяме колко лесно се стигна до тези измерения на дълг. След влизането на страната в еврозоната, рязко повишение на публичните разходи, може би над два пъти в периода до 2007 година. Много драстично задлъжняване по време на Олимпиадата в Атина, без реализиране съответно чужди капиталови потоци в този период. Всичко това до една или друга степен се отразява доста негативно на икономиката на страната и след като сме били свидетели на такъв процес в рамките на 5 до 7 години, няма как в рамките на година и половина колелото да се завърти толкова бързо, чрез няколко финансови инжекции, независимо и това колко са големи те, да се умее правителството да редуцира този дълг. От друга страна, ситуацията с намаляването на всички публични разходи, с свиването на бюджетите, тя води и до контраефект от намаляване на потреблението в самата икономика и респективно оттам нови бюджетни проблеми. А кой ще спечели, кой ще загуби от новото развитие около дълга на Гърция? Истината е, че европейските икономики малко или много предприемат мерки да защитат своите частни инвеститори в гръцки дълг. Над 30% са инвестициите на френски инвеститори. Около 10 са немски и британски. Нормално е тези силни икономики да предприемат някакви спасителни мерки за тези инвестиции, тъй като притесненията са, че ако в Гърция се случи катастрофалното връщане към драхмата, излизане от Евросъюза и еврозоната, това означава, че ефекта на доминото може много бързо да се разпространи върху идентични икономики Португалия, Франция, Испания, Португалия, Италия, Испания. И оттам вече значително по-големи загуби да претърпат и големите развитите европейски страни. Между другото, германският министър на финансите Волфганг Шойбле критикува отписването на част на гръцкия дълг. Всъщност е ясно, че Германия плаща най-много за спасяването на Гърция. В тази връзка, който дава парите, той ли диктува условията и може ли скоро да наречем Европа германска Европа? Първата част, аз също подкрепям, че не би трябвало да се поставят такива прецеденти в Европа. Тъй като ако в момента се направи компромис с Гърция, това означава, че ще отъпкам пътя на компромисите и всяка една крехка икономика ще може да се изкуши и да доведе до нови задлъжнялости на с цел било то политически, било то други дивиденти краткосрочни. От тази страна е абсолютно резонен въпроса каква беше алтернативата. За съжаление, европейските регулатори не успяха да намерят друга алтернатива да се справят с този проблем, освен директно финансиране. От друга страна, къде е контролът на Европа по отношение на страните членки, тъй като тази задлъжнялост в Гърция не се получи за 6 месеца или за година, е плод на дългогодишна политика. И не на последно място, аз не вярвам точно, че Германия като основен платец на гръцкия дълг ще реализира някакви допълнителни дивиденти по отношение на Гърция, но не изключвам да ги използва по повод на други по-стратегически за развитието на Европейския съюз въпроси. Всъщност за германска Европа, новите властови пейзажи по време на криза, това е книгата на Урих Бек, в която той споделя някои свои виждания. Повече за книгата и вероятността Европа да стане германска ще ни каже Антуанета Колева от издателство Критика и хуманизъм, което всъщност е издало и книгата. Здравейте, госпожо Колева. Здравейте.
Какви са основните опасения на автора Ulrich Beck, които описва в книгата си «Германска Европа. Новите властови пейзажи по време на криза»? Нека най-напред да кажа, че за разлика от вашите събеседници до момента, Ulrich Beck е социологически наблюдател. Той е един от най-известните социални теоретици по-настоящем в Европа, а и в цял свят. Затова и неговата гледна точка към ситуацията не е ограничена в рамката на икономическите диагнози и икономическите прогнози. Но така или иначе, названието на книгата, която излиза днес на български език, едновременно с оригинала си в Германия и която ще се появи на още 14 европейски езика във всеки един момент, вниманието на тази книга е насочено към две основни опасности, за които автора, социолога Ulrich Beck, предупреждава зад това заглавие «Германска Европа». Едната основна опасност е, че в някакъв момент икономиката, която той нарича «сляпа», икономическите модели, които той нарича абстрактни и в момента неработещи, може да се окаже, че подменят демократичните модели, демократичните процедури. Тоест, това е първата опасност. Единствената легитимация за действие в момента да бъде легитимацията на властта на парите, което според този мъдър мислител би означавало отричане на това, което прави Европа такава, каквато тя е. И другата опасност според него, която се крие зад фразата «Германска Европа», това е отново опасността от заличаване на демокрацията и на политическите решения чрез изземането на основната, на доминантната позиция от страна на технократи и бюрократи, които преди и до сега са били концентрирани в Брюксел, нека така да го кажем мъгляво и условно, а сега постепенно се изместват като точка на сила в Берлин. А той дава ли алтернативен път на развитие? Значи, той дава възможни пътища за движение напред, нарича го преизграждане радикално и бързо на Европа отдолу. Това е една специална програма, която, разбира се, не е разработена като точна лекарска рецепта за действие, защото никой смислен социален учен в момента не би трябвало да се ангажира с подобни програми, той би бил смешен да го направи, но той дава такава. И още повече, когато се елиминира. Единственото, което искам да добавя, че той дава такава перспектива в един така наречен манифест за преизграждане на Европа, който в момента се подписва от европейски интелектуалци, от европейски финансисти, от оттегнали се от политиката, но активно действащи политици, като Йошка Фишер, например, и ред други. Този манифест за преизграждане на Европа отдолу от днес вече е на български език онлайн, благодарение на нашия превод, така че има някакви перспективи, но те наистина са в малко по-различна посока, не са директно свързани с економиката. Да, интересно ми каква е тази перспектива, ако се елиминира изцяло властта на парите. Защото тя все пак съществува, не можем да я... Разбира се, че властта на парите не може да бъде елиминирана, но не може да бъдат оставени процесите европейските в момента, да бъдат оставени единствено на икономическите модели, прогнози и действия. Това е всъщност патоса на Ulrich Beck, защото според него, ако това се случи, както е на път да се случи, и да речем отделни много висши европейски бюрократи или технократи, или отделни финансови институции, централизирани европейски, или пък банки на отделни богати европейски държави, иземат инициативата, тогава според него Европа категорично изпада в катастрофа. В момента за него тя е в ситуация на риск, което означава, че все още не е на прага на катастрофата. Ако в тази ситуация на риск се предаде властта изцяло на икономистите и се отнеме от ръцете на политиците и на социалните учени, които могат бързо да изработят модели, за него риска моментално ще се превърне в катастрофа. В момента съдбата на Европа в ръцете на политиците, не бих казала, че на икономистите. Благодаря ви за този коментар. Господин Сеизов, в Европа на прага на катастрофа ли е или в ситуация на риск? Не, ситуация на риск дори така не бих се изразил. Има турбуленция по отношение на пазарите. Има определени
недостатъчно хармонизирани процеси по отношение на общите регулации, по отношение на единни бюджети, по отношение на финансовите пазари, но Европа според мен извървя по-трудния път до момента. В момента се бориме с някакви вредни навици и някакви вредни процеси, които са по-скоро на бързият растеж на интеграцията, на смесването на едни развиващи се икономики с развити вече, същевременно доста лесен и бърз достъп до капиталови ресурси, тъй като основното общо между проблемите, свързани с Гърция, с Испания и с Португалия, е свързано с влизането им в единната европейска валута. Бързият достъп до финансови пазари, на относително ниска цена, това нещо в период на глобален икономически растеж, на бум на строителният пазар, доведе до едно изкушаване в редица правителства за увеличаване на разходите по отношение на инфраструктурни проекти, по отношение на разходи за вътрешни разходи в икономиките, което съответно с недостатъчно трезва преценка около потенциалните преки външни инвестиции и капиталови потоци в последствие след изграждането на тази инфраструктура доведе до проблеми в обслужването на тази задлъжнялост. А как оценявате рисковете пред Испания и Италия? Испания и Италия са понякога слагани под общ знаменател като рискови очаквания, но разликата между двете страни е значителна. Първо, големите проблеми в Испания са свързани с безработицата. Испания успя да победи в Гърция в негативната класация, бидейки страната с най-висока безработица, над 25%. Другият голям проблем е с структурата на тази безработица, тъй като 50% от тези 25% безработица са хора в жизнена работоспособна възраст под 25 години, което е много, много притеснително. За Европа този коефициент е 20%. Испания има остър недостиг на потребление от страна на домакинствата, което същевременно довежда до проблем в обслужването на редица банкови кредити. Респективно, съвсем класическа схема по създаване на лоши кредити на банките за финансиране на основно или второ жилище, ваканционен комплекс или прочее. И оттам вече се прехвърля проблема върху банковата система. От друга страна, до този момент 17-те регионални провинции, които са на собствени бюджети, са имали собствени инвестиционни програми със собствена задлъжнялост и не повече от 20% от общия дълг на Испания е воден от тотален дълг на Испания. Сега в момента, покрай проблеми, които изпитват провинциите, те искат директно помощ от Мадрид, което Мадрид не е планирал в своите бюджети, което създава вече респективно напрежението как да се финансира Испания като цялостна икономика. Така че Испания е доста специфичен проблем на криза, основно безработица, вследствие на което може би банкова криза, но от друга страна Испания има 80% задлъжнялост на база брутен вътрешен продукт, което е значително под тези 190% на Гърция и значително под около 100-120% за Франция и Италия. А според вас, госпожа Колева така зададе една интересна насока за размисъл. Кой според вас трябва така да... На кой трябва да се довериме в справянето с кризата в Европа? На политиците, на икономистите, на социолозите? Много интересен въпрос. Може би като човек от финансовата индустрия, аз бих казал да се довериме на пазарите, тъй като пазарите са безпристрастният измерител на съответната икономика и съответният дългов пазар, ако мога да го нарека така.
От друга страна, самите пазари рядко се водят от слухове и от добри намерения, гледат по-скоро цифрите. И това е една от причините в момента пазарите да не вярват толкова много на спасителните планове на Гърция. По-скоро да ги приемат като, да ги приемат като политически ходове, но не и като реално икономически механизми, с които гръцката икономика, респективно гръцкият дълг, ще излезнат на зелена територия. Благодаря ви за участието ви в предаването. Това от нас за днес. Ако искате да научите нещо повече за това какво движи света на финансите, гледайте предаването Boom & Bust с водещи Кузман Илиев и Владимир Тиркаров тази вечер от 21 часа. Останете с телевизия и радио България On Air.